културизмът, бодибилдингът като спорт, това вече е начин на живот. Започнах да тренирам от 14 годишен, но най-добрите резултати в годините напред съм имал, когато съм бил 27-28 годишен. Точно в ония млади години, когато бях 27-28 годишен, тогава стигнах най-върховата си форма за възрастта си и се превърнах в един така добре изглеждащ културист. В ония години съм бил в категория до 74 кг. Сега вече на тези години, които съм в момента, съм 80 кг. Имал съм и периоди, когато съм прекъсвал да тренирам и драстично съм свалял килограми надолу. Като по този начин съм губил голяма част от мускулатурата си и най-вече обема. Но после съм се възстановявал и винаги съм бил в един такъв процес, тренировъчен процес, в който съм възстановявал това, което съм го загубил за даден период от време. И като тинейджър, 13-14 годишен, когато започнах да тренирам, винаги съм се възхищавал и съм бил крайно впечатлен от физиката като културист на Арнолд Шварценегер и като актьор. Когато съм бил в тренировъчен процес, разбира се, че винаги съм спазвал стриктно и режим на хранене и режим на съня, както да, то е част от всеки един трениращ културист да употребява и протеин и определени видове хранителни добавки. Взимал съм и креатин съм взимал и много други неща. Редно е всеки да бъде честен и към себе си, и към другите, които тренират, защото винаги се задава следния въпрос, когато един културист има така фрапантна мускулатура и обем, винаги го питат дали е използвал стероиди. Имало е определен период от време, когато съм използвал определени стероиди в минимални дози, които са ми били като спомагателно вещество да надскоча, да се надграда нагоре. Но по-голямата част съм разчитал най-вече на тренировките и на хранителния режим. Лично за мен винаги съм се стремял, когато съм тренирал, културизмът да е най-вече и симетрия, и пропорции, и правилно подредена мускулатура в съотношение на ръст спрямо килограми. Лично аз не съм висок, не съм и нисък, 1,70 м съм. Затова винаги съм варирал между 74-76 кг в по-предните ми години, когато бях по-млад, а сега вече в по-средните си години, защото аз вече съм на 46 години, 80 кг съм. 80-82 кг. Но не повече. И така. Защото
не е най-важното обема и големината. Най-важното е симетрията, а симетрията е красотата. Защото този вид спорт аз го оприличавам като скулптурата. Самият ти си скулптор на собственото си тяло. Самият ти градиш собственото си тяло. Да е изваяно, да е красиво и да е симетрично. Това за мен е красотата в културизма. Тази година, някъде април месец, средата, имах уникалното удоволствие лично да се видя и да се запозная с самия Кевин Леврон тук в България. Се оказа се, че се видяхме в моя квартал, където аз живея. Той там има бизнес. Разбрах, че има бизнес и магазин за хранителни добавки с неговото име, неговата серия. Протеини, креатини и всякакви хранителни добавки. На случайния принцип на улицата, точно пред нас, спря буса му, и аз да премина и излезе Кевин Леврон. Аз веднага го разпознах го и отдалече му викам: Кевин! И той ме фиксира, такава. И вика: може ли за момент, на английски ли му казвам, нали, може ли за момент да ти стисна ръката за това, което си направил в твоята кариера като културист и най-вече за това, че си дал живота за състезанието Мистер Олимпия, защото той е връх, самия Кевин Леврон е легенда в културизма. Най-пиковите му години на него са 90-те години до 2000 и някоя година, началото на 2000-та година, като от 20 години вече не е в състезателна форма и така. Да се видях, имах удоволствие да се видя с Кевин, да обмениме няколко приказки и да се ръкуваме и да се снимаме заедно. Никога не съм бил фен на тежките тренировки, да дигам тежко до максимум. Винаги съм гледал да дигам с средни килограми. Да дигам и малко повече повторения. Нали? Като съм гледал и да не бъда прекалено сух и релефен. Не съм много и голям фен на свръх релефната мускулатура. Повече така да има средно ниво. Винаги съм гледал, средното ниво съм гледал. И маса да има и маса, да има и така релеф до толкова, колкото мускула да е оформен, да е красив. И най-вече да има някакъв баланс между орелефяването
и масата. Общо взето, така съм поддържал така едно, що годе някакво ниво спрямо моя ръст и съотношение с килограмите. Тренирал съм, винаги съм гледал да тренирам, интензивно съм тренирал, като почивката ми е била до 30 секунди. Аз и все още така тренирам, час и половина интензивна тренировка, между сериите с по 30 секундна почивка и максимално натоварване. И така. Като след тренировка на следващия ден задължително почивам, защото почивката е изключително важна за самия мускул и за резултатите. Много неща са навързани. И почивка, и правилното хранене, и по колко пъти да се храниш на ден, и режима, и съня, и начина на мисленето, мотивацията, начина на трениране. Защото в началото, аз като съм започвал, първите 5-6 години абсолютно неправилно трениране. Но бяха такива времената, такива бяха годините. В уния 90-те години, началото на 90-те години, нищо не се знаеше за този спорт. Те първа даже не прохождаше така, като ако научиме нещо, се събирахме така с една гира, с един дъмбел, гепен от някъде, от някой си го довлякал от някъде, да тренираме, да блъскаме, по-скоро да блъскаме, не да тренираме. И първите няколко години ги загубихме в обучение, нали? Защото този спорт беше табу, беше този спорт, зали нямаше, тренираше се по мазета, се тренираше. Първата зала, когато аз влезнах в първата зала, да, бях на 14 годишен като бях, първата зала беше на Дундуков на Биджи, на Румен Николов Биджи, който беше, тогава беше, мисля, че балкански шампион беше в категорията си по културизъм, в федерацията по културизъм. Ходехме при Биджи. Там, като тренирахме, общо взето аз повечето наблюдавах, за да разучавам упражненията, движенията и общо взето така беше. Не е като сега. Сега е нещо, някакво чудо е тук в България. На всеки ъгъл фитнес. Вече имам от няколко години по паркове, по градинки. Има и външни фитнеси и така. Много по-лесно. Информация всякаква. Един голям бизнес е това. Комерциализира се този спорт. Вече са други измеренията. Едно време, допреди 20-30 години, нагласата и начина на мисленето спрямо този спорт беше една. Сега нещата са в някакви съвсем коренно различни измерения. Всяко нещо с времето коренно и драстично се променя и се видоизменя. И така. Един трениращ първо трябва да е наясно със себе си какво точно иска от този спорт. Когато бъде наясно със себе си, той трябва да се вкара в един тренировъчен режим с постоянство, с упоритост и да отдаде една част от живота си да отдаде върху този спорт. Това е бавен и неблагодарен спорт, но и много красив, когато направиш първите си резултати. За да добиеш първите си резултати, това се трупа с опит и с годините напред в
упоритите интензивни тренировки. Упоритост и много труд. И мотивация. И след някоя друга година, полека-лека, бавно по бавно, ще дойдат резултатите. Спортът е неблагодарен, защото в момента, в който прекъснеш и се откъснеш за година, 2, 3, даже и малко повече, изведнъж всичко, което ти си оградил в годините, със същите темпове започва обратния процес. На надолу. Мускулатурата спада. Какво си градил като обеми, като мускулна маса, като симетрия, като абсолютно всичко, започва обратния процес. Затова е неблагодарен спорт, но и начин на живот. От малък го обичам този спорт. От малък съм се интересувал за този спорт и все още, макар и бях прекъснал много години да тренирам и активно, и да поддържам, но в момента продължавам да се занимавам, да си тренирам, да си поддържам. И това е един спорт до живот. Обич до живот. Културизма като любов и като начин на живот.